И да преминем към темата на днешния вебинар за диспетчиране и отчет на производството. Тоест, сега ще разглеждаме средното звено от процеса. Диспетчирането се разглежда като завършващ етап на планирането. Тоест, задачата на диспетчера е да ръководи производството в съответствие с плана, който е създаден от модула за планиране. И да отразява отклоненията от този план и да предлага решенията, които за корекция в производството, така че максимално бързо производството да се връща към спазване на плана, който е планиран. И тук има диспетчирането, какво е необходимо за ефективността на диспетчирането, от какво се състои диспетчирането. Информационна подготовка за взимане на решения, разработване и вземане на решения, реализация на решения и контрол на неговото изпълнение. И завършвайки тази обща част, искам да преминем към фактологията. В резултат на планирането се генерира календарния план за производство. Той какво представлява? Това е списъка от възли и детайли, които трябва да бъдат и крайни изделия, които трябва да бъдат произведени, в какво количество трябва да бъдат произведени, на коя дата трябва да започне на производството на всеки от възлите и детайлите, на коя дата трябва да завърши, кой е цеха, в който това нещо трябва да се случи. На базата на този план диспетчерът трябва да потвърди ордерите, които цеховете трябва да започнат да изпълняват в следващите 3 до 5 дни. Но той, за да вземе решение за потвърждаването на ордер, трябва да е наясно с това до каква степен е обезпечен съответния ордер. Виждате оцветяването в количеството. Червеното означава, че тези ордери не са окомплектовани. Жълтото означава, че е частично окомплектован. Зеленото е напълно окомплектован ордер. Идеята е да не се пускат в производство ордери, за които няма материал или няма полуфабрикати, което създава излишна работа в цеха, докато разберат, че по този ордер няма обезпечение. И за да не губят време, задача на диспетчера е да потвърждава за производство тези ордери, които са обезпечени. Естествено, за всеки ордер може да види какво е необходимо, какви детайли, възли и материали са необходими, в какво количество, колко са налични и от наличните колко са заделени по други ордери. В случай, че той трябва приоритетно да пусне в производство определен ордер, за който вижда, че има материал заделен по друга поръчка, той от тук може да освободи материала от другата поръчка, да го предостави на този ордер, за да се изпълни той, а другата поръчка ще чака обезпечаването с материал. Също от тук вижда баланса на всеки един детайл. Какво представлява баланса? Това е пресметнатото количество в бъдещето напред за всеки един детайл, за всеки един ден. Тоест, каква ще ни бъде наличността на всеки детайл за всеки ден. И момента, в който потребността надвишава наличността в определен ден, системата включва в производството ордер за производство или ако е материал, включва ордер за доставка на този материал. Как плановия ордер преминава в цехов? Т.е. как става потвърждаването на ордерите, които са за производство? Може индивидуално, ордер по ордер, може в група да се изберат определени ордери и да се потвърдат. И какво се случва при това потвърждаване? Първото, което е, определя се варианта, структурата или варианта на рецептата, по която ще бъде изпълнен ордера.
Определят се нормите на разход на материали и полуфабрикати с коефициент, т.е. дали да се използват коефициенти на загуба, планови коефициенти на технологични загуби или да не се използват. Определя се варианта на технологичния маршрут, по който ще се произведе ордера. Определя се задела от материали в склада и се печатат производствените документи. Като казваме тук определяне, системата естествено е предопределила тази информация и диспетчера само се запознава с нея и я потвърждава. Но неговата власт е и да промени варианта на структурата, да промени варианта на технологичния маршрут, да направи промяна в разходните норми за материал. Тоест, това са специфични дейности по конкретен ордер, които се предизвикват от специфичната ситуация на производството в цеха. И цеховия ордер, т.е. това е документа, който цеха вижда като задача спусната към него. Естествено има номер на ордера, поръчка, от коя до коя дата трябва да бъде изпълнен ордера, в кой цех, минималното количество, което трябва да бъде изпълнено по този ордер. Съответно тук колко от това количество е изпълнено и отдолу е спецификацията какво ни е необходимо, за да изпълним този ордер, в какво количество е необходимо. Естествено, можем да видим от това, което ни е необходимо, какво системата е намерила като свободни наличности, за да ни ги предостави към ордера и ги е заделила за този ордер. И съответно, ако не са заделени полуфабрикатите, всички полуфабрикати от спецификацията, излиза надпис непълен задел, т.е. предупреждава, че по този ордер няма комплектация на материали и детайли и той реално не може да бъде изпълнен. В същото време може да види технолога какви материали е разрешил да бъдат използвани в замяна и при отсъствието на основния материал ръководителят на производство да вземе алтернативен и да работи с алтернативен материал, разрешен от технолога. Към цеховия ордер е свързан технологичния процес, технологичния маршрут, по който цеховия ордер се изпълнява с операциите, работното място, на което трябва да се изпълни съответната операция, количеството, което трябва да бъде изпълнено и съответно пък по всяка операция от технологичния маршрут нарядите, които системата е генерирала за цеха за изпълнение. Тоест, от цеховия ордер на базата на технологичния маршрут се генерират нарядите, които цеха трябва да изпълни. Тоест, това са задачите, т.е. най-малката детайлизация на задачите, които цеха трябва да изпълни. Когато се отчита, се попълва операционна бележка. На времето, когато се работеше само в ERP система, без MES система, тези бележки се попълваха на ръка. Наличието на MES система обезпечава автоматичното запълване отчетните бележки на операционните бележки за цеховите ордери, с които се отчита произведеното количество. И естествено, по всеки ордер може да се ревизира какви транзакции са изпълнени, т.е. какви материали са получени в цеха, от кой склад са получени, колко са заприходени от готовата продукция в цеха и какви материали и детайли са изписани в хода на производство на изделието под този цехов ордер. Тоест, в транзакции по цехов ордер се вижда цялото движение на материалния поток, което е свързано с конкретния цехов ордер. И естествено, плановите и цеховите ордери могат да бъдат видяни в Gantt
със съответната окраска в зависимост на вида планов, цехов, потвърден, закъсняващ и т.н. И понеже това, което говорихме до сега, беше на ниво предприятие, условно казано централната планово-диспетчерския отдел на предприятието потвърждава ордерите за производство, а диспетчерските бюра в цеховете пък управляват изпълнението на тези ордери и наряди, които са насочени към тях. В резултат на това в цеховете се визуализира сменното задание по машина, бригада и цех. Тоест, за всяка машина, за всяка бригада се вижда какви наряди системата е насочила за изпълнение към това работно място и съответната машина, и съответния оператор, което се явява задание за всяка машина за изпълнение в хода на производство. И независимо от, или може би точно заради цялата тази информация, която се създава, диспетчера в цеха се чувства загубен в поръчките. Защото едновременно той трябва да държи в главата си информация за всичките поръчки, коя докъде е стигнала, коя има закъснение, как това закъснение ще се отрази на крайния срок и се чувства абсолютно загубен. Решението, което му позволява да излезе от това положение, е модулът за управление на производство, навигатор, в който той вижда структурата от ордери по поръчката. Т.е. синьото е планови ордери, които системата е планирала за производство по поръчката, червеното са цехови ордери, които вече са в производство, зеленото е материали и полуфабрикати, които вече са доставени или произведени, налични са и може да бъдат използвани в производството. И съответно пък лилавото е ордери за доставка на материали, които се чакат, за да може да се премине към производството на следващия етап на изделието. Малко по-късно колегата ще ви покаже наживо как изглежда работата с този модул. И естествено, на базата на това пък се вижда в разположените ордери във времето, а отдолу натоварването на цеха за съответния период. И очевидно цеха в този период е претоварен и трябва да бъдат разместени ордерите, за да се балансира натоварването. Или, както тези, които присъстваха миналия път, за планирането с отчитане на ресурсите на цеха, използвайки това планиране, това балансиране се поема от системата за управление на производството. Задачите на диспетчера в производство в цеха, това е разпределение на работата по машини и хора, контрол на процеса, определяне степента на изпълнение. Реално в цеха диспетчера или ръководителя на производството решава две основни задачи. От всички тези наряди, които са насочени към цеха, той трябва да определи приоритета, реда, в който те трябва да бъдат изпълнявани. Това е първата задача. След като ги е подредил, той трябва да ги разпредели по машини и хора. И оттам нататък вече е съблюдаване на изпълнението на тези приоритети и разпределения. И решаване на въпросите с отклонение от изпълнението на планираните наряди. Естествено, има работен график за производство, сменни графици